На мащабната си платформа Добив плюс Експо, Кревърчанското село Крушовица, BASF представи своите иновативни продукти и схеми за растителна защита при основните за страната ни култури. Специален гост на открития полски ден беше доктор Йозеф Хабер, изтъкнат специалист в областта на фунгицидите в житни с над 30 годишен стаж в централата на BASF. Той спомена за новите болести и тенденциите през годините, така както брашнестата мана през 70-та година е била основна болест, те днес се изместват към мрежеста петна, към септория, към видовете ръжди и съответно тези еволюции на патогените изискват различен подход към третиранията с фунгициди. На опитните полета компанията показа резултатите от наложената у нас практика с две фунгицидни третирания. И иновацията в световен мащаб, а това е систива. Това е действително една нова крачка в развитието на растителната защита, защото е на практика единствения продукт, който в момента съществува в света, с който спомага за по-доброто развитие на подземната маса, която Йозеф каза, че тя е невидима за нашия поглед. И единственият продукт, който приложен върху семената, успява да даде защита рано на пролет. Доктор Йозеф Хабер представи пред фермерите положителните резултати, постигнати с систива по време на изведени опити в Германия и Русия. Неговите основни усилия в последните три години са насочени към лансирането на новия продукт на BASF Систива в Европа. Систива сме го нарекли прогрес в науката, защото той е наистина уникален продукт, благодарение на неговото активно вещество ксемил. Систива не е обеззаразител, но се прилага заедно с семената. Прилагайки сестива заедно с обеззаразителя, третирайки семената, растенията са опазени от сеитба до пролетта. В доза от 75 мл, приложен при пшеница, може да опази растенията до началото на април месец. Ефикасността на продукта е в продължение на 150-180 дни. Ако фермерите проявят желание, имат възможността да употребят сестива в доза от 150 мл. Нарастване на дозата увеличава и продължителността на действие. В този момент стандартното фунгицидно третиране, което обикновено за нашите условия края на март, началото на април, може да бъде отложено или може да бъде пропуснато. Така, само с едно вегетационно решение, в този случай с Диамант Макс, растенията са опазени до края на тяхната вегетация.